Здравейте на всички, аз съм Митко Бомбата и в днешния клип ще отворим ето това пликче, който преди малко отидох да го взема от еконта. В пликчето се крият подаръци специално за вас, по случай 30 000 абоната, които наближавам съвсем скоро. Подаръците са любезно предоставени от Gimas Computers. Долу под клипа в описанието ще има линк към техния сайт и също така промо кода ми, който може да използвате бомбата за 5% отстъпка. Някой от вас се е излъгал даже да използва промо кода ми, а аз знам кой е този човек, в случая е момиче. Ивето Илова, специална благодарност на нея, тя беше първият човек, който използва промо кода ми и Gimas Computers веднага ми писаха, че вече има покупка с моя код и дали искам някакъв подарък като периферия за лично за мен. Аз казах не, не ми трябва, по-добре да ми дадат някакви други подаръци за вас да има, отколкото за мен. А именно ето тези работи. Знам, че вътре има мишка и слушалки, но точно какъв модел са, не знам. Затова и аз сега ще отворя с този мъж. Карамбит фейт. Да видим какво има вътре. Така, вече ги отворихме и виждате, слушалките даже съм ги отворил напълно, за да мога да видите за какво става точно въпрос. Слушалките са Gaming Headset ZM HPS 200, които в сайта на Gimas струват 20 лева и 50 стотинки с промо кода, разбира се, по-малко. Нарочно съм ги отворил, за да мога да ги видите хубаво. Виждате, мен лично микрофон много хубаво впечатление ми направи, гъвкаве. Не е нещо такъв... Да, надявам се да сте ме разбрали. Също така, самия кабел, който е за слушалките, е много готин. Не е, нали, плетен, но в смисъл пак става, не може да го скъсате толкова бързо, нали, случайно, ако искате да го издърпате и такива работи. Това са буксовете, стандартни буксове. Нека да минем към мишката. Мишката нарочно съм го отворил, защото е запечатан, а аз не искам да ги отворя, ако са запечатани, нали, защото все пак това са като подарък за вас, когато направя 30 000 абоната. Мишката е Red Dragon M621 Wireless Mouse. Това ще рече, че мишката е с USB такова, без кабел, т.е. слагате на USB порта самата плашка и така си имате безлична мишка. Виждам, че е с само да видя къде пише 2400 DPI, а в сайта на Gimas пише 2000, не знам защо така. 4 бутона, speed gear, така, mini USB, така. Еми да, това е съвсем обикновена мишка, струва 19,80, ако бъркам най-вероятно на екраните ви ще излиза снимка колко струва точно. Но мен лично мишката ме кефи, съвсем обикновена така, не е кой знае какво, но бива. Така, тук са, разбира се, гаранциите, виждате, гаранционна карта за слушалките, гаранционна карта за мишката, всичко си е окей, 2 години гаранция си имат. И да, както казах, мишката и слушалките са за вас. Нарочно отворих слушалките, надявам се човека, който го спечели, да не ми се разсърди, просто да го покажа на хората. Няма да ги ползвам, спокойно. Ще го ставя пак в кутията и когато дойде момента, когато направя 30 000 абоната, ще дам на хората, които ще ги печелят. Специалният клип за 30 000 абоната, всичко подробно ще има в този клип. Отново искам да благодаря изключително много на Ивето Илова, която е използвала промо кода ми. Тя е била първият клип, която е използвала. Искам да благодаря на Gimas Computer за тези подаръци, които правят лично за вас. Надявам се някои хора, които се нуждаят от слушалки или мишка, да бъдат доволни. И да, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипчето. Ако ви е харесал, не забравяйте лайкнете клипа. И чао-чао!